Така, здравейте YouTube, аз съм Дани Фатала и тук при мен е Гарфилд. Здравейте. И днес снимам на една игра, която се казва Кактус Мъка Кой 2. Така, продължаваме. Добре. Добре, сега отиваме напред. What the fuck? А, да. Добре, продължаваме напред с нивото. И така. А, fuck off. Така. Пребих го то и минахме на следващото ниво. Сега. Така, отрепахме го този, продължаваме нагоре. Така, сега продължаваме. Минахме нивото и продължаваме напред. Така, убихме го тоя. Ще му взема оръжието и продължаваме. Бати якото оръжие. Добре. Аре бе. А, така. Да. Сега изглеждат лесни нивата, но не са чак толкова лесни натам. Така, преминахме и второто ниво. О, фак. Добре, трима ни дойдоха, как ще ги отряпам? Махай се, бе. Добре, убихме ги тримата, взиме много оръжие. Ще да е. Да, аз ще разтъкам лига. Цъкай. Аз тук взех ново оръжие и отивам на следващото ниво. О, намерих скорпион в един чест. Добре. Минах първата мисия. Арена 1. Сега продължавам на арена 2. Да. Така е. Сега така да го пребием тоя. Аре бе. Така, геймъри, много хора ми звънат. Но няма да дигам сега. Фак. А, така. Добре, как да се хвана? Шит, бе! Това го пребих направо. Добре, стига ми звъняхте, бати глупаците. Да, после да снимаме клип. Не дигай! Че сега снимам аз клип тука. После да снимаме клип за лига. Не знам дали ще се получи обаче. Те ми звъни. Не му дигай. Че на мен ми звъни и ми разваля клипа са. О, клипа. О мага! Еди. Така. Ами, други ден. И на мене. В момента снимам.
Добре. Минахме и това ниво. Продължаваме натам. Така. О, чука му падна. Така. Славей, къде си? Какъв смисъл къде съм? Тук му почнах една игра на лига, която ще свърши за 5 минути. Баш па за 5. Добре, 20. Аз съм в кратко спрях, те ще игра. То, знаеш какъв е то? Имаше един вали, знаеш, с 2 удара му убива. Добре, геймъри, мисля това да е клипчето и